Аз съм Юлиана Янева, на 24 години, европейска шампионка по борба в категория до 68 кг за жени. Борбата е супер комплексен спорт, не само от двигателна гледна точка, но и от качества, на които те учи. Учите на търпение, учите на трудолюбие, на дисциплина, на това да бъдеш борбен, никога да не се предаваш и да даваш всичко от себе си. Това са качества, които ти трябват ти в реалния живот, за да оцеляваш. В принцип, в началото съм изпробвала изключително много други спортове, от като футбол, баскетбол, лека атлетика. Като футбол и баскетбол ми бяха най-любими. Честно казано, борбата не ми харесваше. Стана съвсем случайно. Един преподавател в началното училище, имахме така фитнес с малък типих и просто реши да пробва, нали? Сега дали от двигателна култура, просто някак си нещата ми се случваха, то беше и с момчета като цяло. И той реши да ме заведе в залата по борба тогава в Ямбол, на спортния стадион, и да ме запознае с първия треньор на Станка Златя, Владимир Димирев. И нали, той да оцени, да погледне за какво става въпрос. В началото, в последствие разбрах, не съм била като надеждна състезателка, но въпреки това започнах така да си ходя в залата, любителски, детска работа, просто да изразходваш енергия. При което 2 години по-късно, 6-ти клас, това се случва, значи 4-ти клас, 6-ти клас решиха да ме пуснат на държавен шампионат. Станах пета, на втори не се явих от страх, да, и след това прекъснах, може би около година, и направих едно такова спонтанно завръщане, 7-ми клас, вече това е, мисля, че първа година момичета се води, при което станах шампионка на България и реално всичко тръгна от там. След първата ми контузия влязох пак така спонтанно в националния отбор. Просто треньорите ме заведоха, помолиха, националния селекционер тогава, Тодор Кънев, да ме вземе и да опитам, как се случват нещата. И в рамките на 3 месеца аз бях постоянно с националния отбор по лагери, направих няколко турнира. Имахме оговорка с него, да се представя добре на един международен турнир, който се провежда в България, Русенски легенди, и евентуално ако стана първа, той ще ми даде шанс да участвам на световно първенство. Получиха се нещата, отидох на световното първенство и това беше първият ми голям медал на такъв голям формат състезание. Трета станах на световно първенство за кадетки и реално от тогава тръгнаха нещата. 2019 година. Две седмици преди световното първенство, това ми беше и дебютът на жени. Аз за четвърти път скъсах кръстни връзки и менискус на коляното, при което ми се наложи така да изкарам. Бяхме на лагер в Казахстан, световното беше там. Ми се наложи така да изкарам лагерът до края с превързан крак. На всеки би му станало ясно, че не е никак приятно. При което решихме, че ще опитам да участвам на световното. Направя го, при което представянето ми беше доста така добре. От тогавашната световна шампионка загубих с, мисля, 4-0 разлика. Само 3 пъти избутване, просто аз нямах опорна точка, нямаше с какво да... Да, и после успях да се класирам за малкия финал, при което... загубих и останах пета в класирането, при което не знам дали защото бях все още прекалено малка, не само догуша, бях се отвратила от самия спорт, колкото и така, не знам, аз може би пресилено да звучи. Четвърта поредна операция беше ми писнало от целият процес на възстановяване, това, че отново пак трябва да легна на операционната маса. След това са 8 месеца до година възстановяване, рехабилитация. И просто бях сложила край
уж в кавички на кариерата си, при което след едногодишната почивка с рехабилитация, някак си успях да се оттърся. Нали, говорихме, разбира се, с първия ми треньор, с личния ми треньор, буквално. Ама и те си бяха, нали, оставиха си ме аз да се преценя. И може би беше момент, не може би, очевидно е, че е било момент на, нали, на афект и се радвам, че се върнах. Голям принос за това да се върна имат не само треньорите ми, но и семейството ми, приятелите ми, които бяха до мен. Постоянно имаше закачки, нали, неща от сорта, нали, нали, айде, давай, връщай се, нали, ти го можеш, нали, защо реши да спреш с борбата. И, нали, съответно, моят отговор беше, че са прекалено много вече контузиите, особено тежките, нали, то винаги има и някакви второстепенни. И просто някак си не ми се занимаваше. И да, точно тази подкрепа от хората около мен беше, може би, така, доста съществена. Да ме притеснява конкуренцията, не, може би, по-скоро се радвам, че има голяма конкуренция, защото после победата е по-сладка. Конкуренцията не, може би, ме притеснява да не подценя някъде някоя ситуация. По принцип не съм от хората, които подценяват каквото и да било и която и да е опонентка, но има ги тези моменти на отпускане понякога, които според мен трябва да са възможно най-малко. Преценение винаги има. Може би минутите преди първата схватка са така по-напрегнати за мен, поне, нали, лично за мен. След кантара първата ми работа е да си мисля как, нали, защото аз, нали, съм... имам... управям килограми просто. И, нали, как да си хапна, да си пина, да си поотпочина малко след, нали, след това и да се настроя евентуално, нали, за загравката. И буквално след загравката, няколко минути преди самата среща, аз започвам, нали, така по-активно да мисля. През останалото време се старая и се опитвам да го давам по-неглиже и да не се напрягам с излишни мисли. Сега, нали, примерно, то винаги го има, нали, моята опонентка евентуално би подходила така и така към мен, аз как, нали, бих и контратакувала или атакувала, това са нормални неща, но се старая да тези мисли да са максимално до минимума. Ако трябва да бъда честна, адреналинът не ме е пускал след финала, все още ме е така, има доста еуфория, може би все още не мога да осъзная, нали, какво се е случило, просто за мен е наистина нещо много съществено. Дали съм очаквала да бъда толкова категорична, не знам, може би не, че не съм тръгнала с някакви очаквания за това европейско първенство, просто исках да се отпусна и да покажа коя е Юлиана Янева реално и как, нали, какви са моите възможности. Сестра ми е най-големия фен, тя е 13 години по-голяма от мене. А пък мама е от хората, които в такива напрегнати моменти не могат да спадат в някакви много такива, да, критични състояния. Тя не ми гледа срещите, чака само крайния резултат. Някой да й го съобщи евентуално. И да, определено те бяха първите, които, нали, си ме поздравиха след финала с много сълзи, разбира се, от щастие. Юлиана Янева е, как да го кажа, може би едно скромно момиче с големи мечти, които се надявам, ако е писано, да се сбъднат и да се случат. Какви са моите възможности според хората около мен? Са огромни. Аз съм максималистка. И винаги, даже така на моменти, съм прекалено критична към себе си, но и аз съм на мнение, че мога да покажа много и имам... възможностите ми са големи, да. Да се чувствам като новото златно момиче на българската борба, по-скоро не, макар че, нали, видях заглавията на някои, на доста от статиите, за което благодаря за тези думи на медиите и на журналистите, поласкана съм.
смятам, че имам още доста, доста работа за вършене, за да как да го кажа, за да изпълня на 100% тези думи. С Серафим Бразаков работим съвместно от 2019 година. Като цяло аз още от малка, първият ми треньор Михаил Михов ми е подготвил точно за този стил борба и идеята ни беше в националния отбор вече за жени, той да ме поеме и да изчистим грешките. Научиме на много неща през годините, но основните неща са много трудолюбие. Аз съм трудолюбива, но покрай него станах, може би, още повече. Да бъда изключително мотивирана, уверена в себе си и просто да вярвам в себе си. Като цяло аз съм човек, който иска нещата да вървят поетапно, едно след друго и не обичам да говоря за нещата, които предстоят. Разбира се, нали, целта е световното първенство, но преди него има много други турнири, републиканско първенство, които, нали, от които зависят много, много други неща. Определено гледам към Париж, но това е много, много далеч. Спорта е, може би, 90% от моето ежедневие. И наистина с това пропускаш изключително много важни и маловажни моменти. Дали съжалявам за някой? Да, но това е просто трябва да се жертви. Трябва, няма как. Извън борбата, така съм ориентирана доста към изкуството. Вълнувам се от мода. Обичам да рисувам. Не ми се получава специално за такива пейзажи работи, но мога графити, малко по-така стрит арта, да. И в последно време редя пъзели, между другото. И последното е, опитвам се да, ако мога да го река, да се сглобявам дрехи по мой си дизайн. Да, това е моят отдушник извън борбата. Просто да разпускам. Следвах по-точно в НСА, в момента съм прекъснал, понеже нямам време. Започнах курс за графичен дизайн. Да, това е другото. С него в момента пак съм малко 50-50, понеже, нали, подготовка за европейско, Данколов, преди това имаше ранкинг турнир, но там е по-добре, отколкото в НСА. Графичният дизайн, то пак си е вид изкуство, просто цялата тази работа да твориш на мен ми харесва. Имах възможността да присъствам на няколко състезания като помощник треньор на първия ми треньор и начина, по който малките деца гледат на мен и това, че като ги виждаш, че ти си мотивацията, някак си започнах да се замислям за треньорската работа и не да се замислям, ами съм сигурна, че ще стана треньорка. Виждам в подрастващите момиченца и момченца, че, нали, се стремят и стараят да подражават на нас по-големите, които се надявам да им даваме много, много добър пример за това какви ще искат да станат